иска един големите празници, тъй като честваме паметта на първият Христов мъченик, си архидиакон Стефан, който със своята мъченическа кръв е запечатал твърда си вяра в възкресението на нашия Спасител, Изкупител Господ Исус Христос. Той е особено тачен в нашата страна и се чества именно на третия ден на Родство Христово, неговото убийство от евреите, които са отхвърлили неговата вероисповед и с камъни наистина са убили. И в този момент той видял, че небеса са отворени и Синът Божий да го благослави ангели да служат около Христа. Това говори, че наистина има една изключителна духовна благодатна връзка между земята и небесата и че нашия Спасител Господ Исус Христос след своето рождество и проповядал своето спасително божествено учение, той е възкръснал и се е възнесъл и е верен на своето обещание да бъде с всички нас, които го обичаме и изпълняваме неговата божествена воля в унисон с своите божествени слова. И ето, аз съм с вас през всички дни до свършека на света. Амин. Честит празник на всички ваши зрители. Божията благодат, помолите на си архидиакон Стефан да бъде с вас, с вашите домове. Особено актуални са думите на си архидиакон Стефан при убийство му. Той се отправил тези сърдечни слова. Господи, не им зачитай този грях. Тоест, тяхното безумие, тяхното зверство, тяхният тиранизъм и нетърпимост към новото учение на Христа, Богочовека. Това е един наистина достоен пример за подражание, за отношение в съвременния свят между нас хората, вярващи и невярващи, веротърпимост и прошка на онези, които ни обиждат с думи или с дела и дори нещо повече да се молим за тях, за да бъдем наистина чада на Святата ни Църква и на Господа Исуса Христа, който, пак ще цитирам неговите божествени слова, ни заповядва в своето божествено учение. Обичайте враговете си, добро правете на ония, които им мразят и молете се за ония, които обиждат и гонят, за да бъдете синове на Всевишния. Амин. Иерусалим. Там една от портите, входните към града, стария град, се нарича Стефанови врата. Там е убит с камъни от юдеите. Извинявам се, но това е истината. Заради вярата му. И той е наистина първомъченик, архидиакон Стефан. Тук имаме един от параклисите, не от параклисите, тя е трикорабна, един от корабите на Свети Стефан и затова идвам. Просто го почита. Тази година аз дълго време, 25 години, водех хора на Стефанов ден в Истанбул, но поради събитията никой май не смее да тръгне. Затова да си го почетем и дано в техния надеждата, горе на небето, те да ни съхранат, защото тази вяра ни съхрани, нали се съгласявате? Като държава, като език, като култура, като нация в края на краищата. Иначе щяхме да сме или турци, или гърци. Знаете ни историята, няма нужда повече да ви разказвам, да. Затова съм тук. Запаля свещички за здраве и да се молиме. Нищо друго не ни остава.